Неделя, 22 декември на Черноморието преди обяд ще бъде предимно слънчево, но в следобедните часове облачността ще се увеличи и през нощта срещу понеделник ще има валежи от дъжд. Ще духа умерен и силен юг-юго-западен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 12 градуса, а максималната ще достигне 17. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 10 градуса, в Шумен, Добрич и Русе до 14 за Бургас. Най-висока ще е максималната температура в Бургас, Добрич и Русе 18 градуса, за Шумен 17. Температурата на морската вода е 12 градуса, вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. Новата седмица във Варна ще започне с разкъсана облачност и са възможни слаби превалявания от дъжд. Максималната температура ще се понижи и ще е около 13 градуса. На бъдни вечер няма да вали, ще има разкъсана облачност, а максималната температура вече няма да е по-висока от 9 градуса. В сряда ще е предимно облачно с превалявания от дъжд, а максималната температура ще се запази отново 9 градуса.